Вчера ви казвам, че ми стана мъчно наистина. Гледах ги след мача. Тези момчета, те са спортисти са. Ние, каквото и да говорим, тех най-много ги боли. И ми стана мъчно, защото те наистина им си иска горките заварите. Ковци ти стават, опитват се, дават, мъчат. Неко прилично, там правят 3-4 минути и пак ги биха накрая. И си тръгва с навея. Ама чай сега, пак какво значи мъчат? Дето, връщаме се на темата от миналия път. Да. Това е, този това е CV, точното. Така се лектирали, така научили, толкова мога. Миналия път за това говорихме, защото нали, имаше там някакви добри минути, 21-то по време, 10-15 второто. Матч така не се... Не мога да спечелиш матч в днешно време така. Тук играхме 7-8 минути първото по време и 7-8 минути второто. Е ти как с 15 минути, сравнително добра игра, искаш да победиш някой, който и да бил той. 15 минути от 90. Прав си. За това става дума, няма постоянство. Ако се изиграе, поне веднъж да изиграете едно цяло по време, да кажеш от първата до последната минута и тогава да загубят матч, ще кажем, ето, тук нямаха и късмет. Ама не може. Да, за да не бъда така голословен. Да, намерих го, ще цитирам точно от вестник Труп, колегите са го направили. Гибралтар, член на УЕФА от 2014 година, за същия този период има 4 успеха. За тези 2 години и половина, за 4, да. Гибралтар, Лихтенщайн е с 3 победи, те колкото имат и Фарерските острови. Дори Малта и Молдова фиксираха по 2 победи за тези 18 двубоя. Само сме заедно с Андора, които са печелили веднъж. Значи, това е... Лихтенщайн и Гибралтар са общо колко половин квартал Софийски. Толкова горе-долу. Това Гибралтар колко? Гибралтар е по-малко. Там Байрас Маймуните... Той да, Исландия да, е колкото Люлин. Ама... Да. Значи, тези неща не са тук, дори вече не е смешно. Вие наистина, замислите ли се на какво ниво отива този национален отбор като цяло? Не случайно облика му, имиджа му е сивкав, безличен, скучен. Аз ще върна към това, което казах миналата седмица. За мен е тъжно и скандално едновременно на матч, който чакаш от една година да има 1500 зрители. Така е. При позволени 8000, да. И абсолютно логичното продължение на това беше поведението на финландските журналисти на пресконференцията. Да, е. Точно същото. Не е в COVID, те нашите не се интересуват, да пък камо ли чужите. Да нямаше COVID, пак щяха да отидат 1500. Ние не случайно, толкова. Не случайно всички днеска във Viber групата си написахме, айде да залепим след шапката интервюто на Жоро Дерменджиев. Не интервюто, опита за пресконференция. Значи, когато сядаш там и нито един, дори някой през пенсионна възраст, филандски журналист не иска да каже, абе господин треньор, кажете там две думи за мача. Как видяхте мача? Да, и той да каже, не да го разпитва за този зона. Те не им трябва дори... Не, за мача, това е... Те не им трябва... Десната преса не им трябва мнението на треньора на България за 3 дена. Всеки треньор го пита това нещо. Very strong play, very good play. Дори и това не го питаха. Това означава, че наистина сме тотално безразлични и скучни за неутралния фен и за българския фен. Въпреки, че на тях дори това има историческа първа победа срещу първа нас, победа, дето да. Ги биеме, където ги хванеме. По-дълго си нагласа якито, отколкото го следи на стола. Шубичката, отколкото стои на стола. Да, тъй като днес сме, тъй като днес сме на тема така статистика, неща, нека не го забравяме и този факт. Това беше исторически матч. Но сме дължи да кажем и друго. Това е Финландия, която на времето клубните ни отбори биеха с по 12, с по 9. Ние отправихме много критики към Георги Дерменджиев, докато си наглася якето, за състава му срещу Унгария. И той вчера пусна тези, които виках, майде пусни ги след Унгария. Да само и тях ли? Резултата беше същата. Същата работа. Те толкова могат наистина. Въпросът е... 8 смени направил, не 2-3. И 8. Да, но ние точно, ние това говорихме, че много по-други футболисти трябваше да играят с Унгария. Ги играха вчера. Аз също бях изпаднал в заблуда. Значи, големият въпрос е с друг треньор. Тази селекция може ли да играе по-добре или просто системата е грешна? За мен той е отбор, трябва да се върти около Тодор Неделев. Мое мнение. Защото имаш един изпъкващ много техничен футболист, който в ключовия момент може да ти даде пас, от който да стане гола. И неговата липса си пролича много ярко през първото полувреме, когато направихме... Не съм съгласен. Верно, не, ти си прав за Неделев. Да. Но не е това проблема, бе. Не, бе, съгласен съм, че не. От 18 мача, които ги пусна на таблицата, сигурно в 10 от тях Неделев е играл титуляр. Не, бе, съгласен съм, че не. Обаче, нали, избистряме титулярен състав. Затова го казвам. Не е до играчи, не е до треньор. Който и да е треньор. Едно ниво се, я се опасявам, че...
това. Виждаш не, колко треньори ми. Чакайте сега. То кой ли не беше треньор на това? Системата е сбъркана. Системата. Бонаков, Дерменджиев. Боре, това са треньори от всякакъв тип жанра. Нали? Да. Има го бойния, емоционалния Любо Пенев. Има го по-така лежерният и муден Георги Дерменджиев. Има го Мари Стоилов, който модерен футбол на пориста. Има го чужденеца Лотар Матеос. Има го кой ли не. Гледайте допълнително видео съдържание от предванията онлайн само на сайта maxsport.life.